Здравейте, приятели! Днеска е 2 януари, 16 часа и 5 минути. Малко се разходим с вас. Ще ви покажа къде е. Много хубаво место за разходка. Чудесно е сред природата. Най-вероятно ще ви хареса. Доста е хладничко, обичаме се добре и продължаваме. Така, сега ще ви покажа. Ще отидем така. Точно. След мъничко, може би, след половин час най-много ще бъдем там. 20 минути.